всички новини от страната следим наживо в сайта ни, в новинарските емисии, които следват през деня. А данните, известното и неизвестните в следващите минути в разговор с нашите гости, политолозите Румяна Коларова, Мария Пиргова и Любомир Стефанов. Здравейте! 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 И честит рожден ден, професор Коларова. На вашия рожден ден вижте какво сервирахме всички ние, избирателите. Трябва да ви кажа, че 90-та година също не е мой рожден ден, само че така беше малко по-различно. Пак беше голямо разочарование, защото това са изборите, на които СДС не победи. А сега ще има ли въобще хора, които да се окачестят като победители и Пирова победа ли? Какво да очакваме въобще на тези избори сега като резултати? Четем само постове в социалните мрежи. Аз не съм склонна да ругая избирателите. Дори бих казала, че българските избиратели този път се показаха много по-добре от много от избирателите в рамките на Европа, на европейските избори. Защо? Защото вместо да гласуват за някакъв вид радикални партии, радикално десни партии, те избраха да не гласуват. Все пак, нали, това е някакъв разумен избор. Не бих казала, че ако нямаш между кого да избираш, по-добре да не отидеш да гласуваш, отколкото да гласуваш за някакво безумие. Но в резултат на това изплуваха партии, които иначе въобще нямаше да се появят. Само искам да кажа, ето като се върнах 90-та година, мога да се върна и 91-та и 94-та и да ви кажа, че тогава имаше 3-4 комунистически партии, които получаваха доста повече от тези партии, но никога не са минавали 1%, просто защото избирателната активност беше няколко пъти по-висока. И от тази гледна точка, това, което виждаме в момента, може да се обясни по два начина. Първо, нали, знаете, като няма вода, се виждат, да окажем, разните буклуци, които има по дъното на един... Тинята. Не само тиня, но нали, някакъв друг ръждясал мотор от кола и така нататък. Значи, това е първото нещо, което може да кажем. И второто, което според мен обаче е по-важно, че голяма част от корупционните мрежи, които ни бяха познати, те се прооблякаха и в момента ги виждаме в своите националистически одежди. Одежди или да го кажем така, костюми, да. Така че това са двете обяснения. Иначе не бих казала, че масово българите имат някакво девиантно поведение или пък каквото и да е негражданско поведение. Те тепърва ще видим и данните за онези не подкрепям никого. И те към момента не вървят малко. Около 30 000 души са стигнали в секциите, са го натиснали на фона на 70% не гласували. Да, натиснали, зачертали, направили са някакъв избор, но са направили избор. За съжаление, моя прочит, да, аз не мога да сърда на българските граждани, тъй като семя, като отидеш да се волеизявиш, е квинтесенция на гражданството и затова от Френската революция насам говорим за граждански права. Това е политическата му изява. Но проблема за мен е, че да, ниската избирателна активност показва на цялото ни общество, какво се случва, ако си правим пас в къщи и чакаме някой да дойде да оправи нещата. Е, лъсвате тези неща, аз и други цветни думи мога да използвам, но понеже да не ме по-празниче днес с присъствието на професор Коларова, ще се въздържа. Идеята е, че хубаво е както политиците, така и гражданите да гледат внимателно, дали ще вземат отношение, естествено, личен въпрос, но да не се чуят после защо едни процеси спират, други тръгват и трети нататък. А моя прочит на това, защо партиите се провалиха да изварят гражданите, защото престанаха да се държат като партии. Една от функциите на партиите е да възбужда, ако щете, гражданското общество, да му дава каузи, цели, идеали даже, и да го привлича за тях. Когато такива отсъстват, гражданите не се чувстват съпричастни. Друг въпрос е, че това, което им се предлага, не е политически продукт, а е кръчмарска свада. Как искаш да има някоя политическа позиция, после че ти не му даш политически аргументи? И той се стои вкъщи и казва: ема аз не искам да ходя в тази долнопробна кръчма в 11:30 посред нощ, да чувам скандали. Стигат си ми с сериите в блока. Искам да отида да гласувам разумно за политика, която ще допринесе 1, 2, 3, 4, 5 неща. Но какво произведохме с това, че си останахме вкъщи, а не в кръчмата? Ние показахме и трябва много реално да отчетем нещата, че тази политическа система, тази партийна система е фалирала. 70% от гражданите, които имат право на глас, нямат доверие в тази система. Те не отиват да гласуват, защото виждаме, че протестният вот е относително малък. Те си остават в къщи.
И аз си мисля, че ние не можем да си позволим да отиваме на есен с същия избирателен закон, с същите партии, с същата политическа система. Тя е фалирала. Тоест, 70% от гражданите не само нямат доверие, те стават неуправляеми. Те казват, ние не ви признаваме като власт. Вие, ако щете, каквото има ли друга, по-добра политическа система? Ами да, би трябвало да опитваме, би трябвало да има нови партии. Сега, мен ме интересува повече дъното на таблицата, отколкото тези, които влизат в парламента. Дъното е много впечатляващо. Дъното е впечатляващо. Ами, влизането на величие в парламента е впечатляващо, защото такава партия да покаже национален вод при такава предизборна програма. Да, те имаха много добро представяне в YouTube през годините с полковник Марков, да. Обаче, тук не е бил партия, само да кажем, че партията той, е регистрирана преди една година. Да. Даже няма и сигурно цяла календарна. Става дума за това, че без подкрепа от властта това не може да се случи. Какво имате сега, предвид? Те имам ветрено управляват с ГЕРБ. Да, отсъствие на МВР от секциите. Нямаше го МВР. Купения вод не беше контролиран изобщо. Ма изобщо. Тоест, това, което ГЕРБ искаше, то стана. Нали, Калин Стоянов, като вътрешен министър, да стои изолиран, да стане каквото те искат да стане. Сега, в силата си в тази политическа ситуация са Бойко Борисов и Делян Пеевски. Това изборите го отразяват. Но и те двамата фалират по някакъв начин, защото не могат да поддържат тази система при толкова наказателно поведение. Хайде малко да преминем сега в сферата на реалностите, не на фантазиите и на конспиративните теории. Ама сега, всичкото това е конспиративна теория, сега, Мария. Това е реалността. Това не е реалността. Сега, това е начина, по който ти го виждаш. Включително и анализа на социолозите показва инженеринг в създаването да, на инженеринг. Ма не, вижте колко партия. Всяка една нова партия в България е инженеринг. Дали е успешен или неуспешен е друг въпрос. Въпросът е, ама кой да иска каква цел? Кой създава? Добре, нека да се, върнем първо все пак към политологията. Първото нещо, което искам да кажа е, че една партийна система се променя не единствено и не само и не най-вече, като се появи нова партия в нея. Една партийна система се променя тогава, когато се променя модела когато на междупартийна... Когато се срине гласуване. Не, когато се променя модела на междупартийна конкуренция. Какво значи модел на междупартийна конкуренция? Това означава не само с кого се конкурираш, а с кого се коалираш. Много често промените в партийната система стават тогава, когато неочаквани партньори правят коалиция. Ето в момента ирландската партийна система радикално се променя. Там вярно, че се появява една партия, тя не е нова, просто получава, но се променя. Но може да бъде променена и по много други начини. Това е първо. Второ, още веднъж искам да кажа, при тази ниска избирателна активност, всякакви местни практики могат да решат на национално ниво резултатите от вота. Нека все пак си кажем нещо, което е, нали, за съжаление, не се появява толкова ясно в България, но се проявява в Европа още по-очевадно. Сега, активизацията на младите е свързана с следното нещо. Младите са едни избиратели, които много бурно реагират. А и какво имахме? Младите избиратели в България гарантираха възхода на Има такъв народ. Така, след което веднага възхода на Продължаваме промяната, в момента са отдръпнали. Това е трагедия. За, да го кажем така, за политическата, за политическия процес в България. Но това не означава, че, нали, видите ли, други някакви сили взимат връх. На финала, кой ще ни управлява? А правителство дали ще бъде служебно или редовно, е друг въпрос. Така, не, не, какви са изгледите за редовно при правителство на хоризонта? Продължаваме с оценката на професор Коларова. Или партиите ще покажат, че системата еволюира, защото аз не подкрепям, че е катастрофирала, девалвирала или нелегитимна. Или ще минат на следващата фаза в развитието си. Или няма да минат и ще гледаме повече от същото на есен, на пролет, до година. Не, няма фаза в следващата в развитието. Коалиция. Няма да гледаме. Коалиция трябва да има. Вижте, друга форма в България не е съществувала от последните 35 кои години. Кои да влязат вътре? Само да кажем, които се разберат аргументирано. Само да кажем, че предсрочно избори на есен е катастрофа.
Това е първото нещо, което трябваше да кажем. Идвайки тук, предсрочни избори на есен е катастрофа за България. Еднозначно. Финално изречение от вас. Ами финално продължавам да твърдя, че повече такива избори ние няма да правим. Ще има гражданска активност в други форми и трябва да наблюдаваме новите играчи в политическата система и поведението на българския президент, който ще влезе с партия в парламента или и тази партия след това ще прави президентска република или ще остане парламентарна република. Повече по същия начин не може да се продължи, затова партиите фалират. Президента гол до кръста ще поведе народа. Благодарим. Да. Благодарим ви за анализ. По модела на Путин. Разбира се. Почти 9 е, кратко прекъсване, след това новините.